Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Guys Mod Pedobear. Понеже днес е петък 13 и ще се опитам да убия перото не с този, не с този, ами ето с този меч. Готови или не? Започнахме. Екипирал съм се, така че да го направя на нишесте, ако дойде при мен. Каквото е, че съм направил на това място и няма нужда да се трудя да правя този джамп. Охо, Шадълче стичи. Добре дошли при нас, брат. Знаеш ли, че ти си се превърнал в зомби? Някой, май, те е ухапал лекичко и си хвана обяс. Това не е никак добре. Той е далеч от мен. Не искам и аз да мутирам. Аъм... Тук още не разбрах какво се случи, но педото ни връхлетя И как е възможно да не съм го видял? What? Започваме и втори рун. Надявам се този път да не приключим толкова бързо. Нямам идея преди. Как ме връхлетяха. Може би съм пропуснал някакъв момент и съм мигнал, когато те са дошли. Опа, сега пък не го направих. Красота! Добре. Ами, значи се впускаме в пътешествие на бягство. Олеле, Започнаха доста бързо да ги убиват. Това не е никак добре. А другото педо, може би Афъка. Не, не е. Добре, уби някой. Хм. Къде ли да отида? Не и натам. Не и натам. Дайте да се опитам да си отида пак на моето място. Нямам идея защо фелнах джампа. Хоп, надолу. Още ли бе? Хоп, готово. Така, а, тук има трупове. Това не е никак добре. О, Боже! Този труп е труп на гимнастичка. Вижте само как е умряла. Ами, писна ми да следя за това. Малко ще се пораздвижа. А, този пич е българин и ме следва... Хм, опа, чакайте, как можах да го фелно това нещо, бе? Каква блейка съм само. Останали са 6 човека живи, така че не трябва да се проваляме. Нашата мисия е да спечелим този рунд. Вече останахме дори 5 аз и ето този пич. Оп, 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 обаче тук има педо. Чакайте, дали се разкара? Ако застана в този ъгъл и седя, по принцип може да ме изненада, но има шанс и да не ме види. Проблема е, че скинът ми е черен и много лесно се забелязва Ау. Така. Чайка нали тръгна по мен. Хм, май не е тръгнал. Ами, оказа се, че е тръгнал. Добре дошли на следващата карта при батени боб ще отира да проверя дали мога да си взема един рак бургер. Опа, май няма да проверя. Глупавият Юли е педо. Ам, два пъти подред педото е Афака Преди беше някакъв друг, сега този и този Афака Така че да се надяваме, че мен ще ме пуста сега. О -о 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 -о! Ами, добре пуснаме. Проблемът е, че има твърде малко хора, така че няма да направя кой знае какво сега. Ам, монстърът е тук. А този пич сега ще бъде и зяден. Всъщност това е момиче, за кой ли път вече бъркам. Но няма значение. Ела тук. Ела, ела, ела. Ще те сдъвчам. Не ми се гази. Хайде, готова си. Ам, ти си афъка, затова ще те гризна. Охо, хелоу! Ам, сериозно се чудя дали не ме предсакаха по този начин, като ми пуснаха сега педо. Защото само по този начин ми махнаха реда за педо. И надали ще ме пуснат повече. Ела тук, ела тук, моля ти се, моля ти се. Ела, ела, като последно убийство. А, не, не, ще те засекали. Няма на къде. Стой! Стой, как си толкова бързаме? Защо ставината ти не свършва? Демит? Какво е това, момиче? Обих го! В последната секунда го убих. Охо, Педи. Здрасти. Къде отиваш? Ти като си качиш дебелия задник на покрива, то всички слязохме. Даже не успява да се качиш. Оу, оу. Абе, пич. Ам. Кво се опитваш да направиш? Ам, май наистина ще се наложи да ходя на лов за педо. Защото това педо не заслужава да бъде такова. О, боже, те си правят подигравка с него. О, о, ударих се някъде. Демит, чакай, пич. Съжалявам. А, не си правя бавки с теб. Всичко е сериозно. А, така. О, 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 не бъгнах. Демит! А! Започнахме, мене ме бяха набутали долу и педотата тъкмо се размразиха, така че трябва да побързам с скриването си. М за сега ще се кача на покрива, пък а, да видим дали тук ще ни видят, ако не са слепички. Ето го едното, както виждате, то има роб на главата, така че е еднорого педо нов вид животно, което ще бъде легенда за 2018 Ето го! Той идва към нас, аз пък идвам на тук. И да видим... А така. Сега ще правим обиколки. Проблемът е, че ни сваля кръв, така че не мога да го правя до безкрая. Педото отново се качва нагоре. Ами, ако се опита да се качи тук, аз просто ще скоча. И... Ще се прецакам. Но дали? Тук не може да се качиш. Ха-ха! о оу Това беше много брутална целувка. Хора, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да оставайте по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките да ми социални мрежи. Може да намерите до описанието. И бро, Бай-бай!